cash. Мрля. Давай выбегай, выбегай. Ей, не стану очи, ей. Можеш да напуснеш, защото хич не ми е важно. Надул съм се и хванал съм вълната, нещо плажно. Викат ми, че съм голям, няма ески, няма емки. Откакто сложих розови очила, нямам сенки. Задължителен за колата, аз съм иконка. А верката ти мяза на 07 шпионка. Тука всички на бомбонка, Фигаро. Тука гледа да те изпарзалят, фигурно. Толкова сно бачка ми, не мога да се спра. Бюрото ми в нас.